Фитотерапия по време на бременност. Днес ще говорим за витамините през бременността. Благодаря ви за това, че сте с мен, Елеонора Недялкова, лечителката-знахарка. Витамините през бременността. Старите лечители винаги са препоръчвали на бременните жени да приемат билкови чайове, които са полезни за плода. Представям ви един витаминозен билков чай, който е лесно достъпен и всички продукти може да намерите. Това е шипка плод, черна боровинка плод, бъс плод от свърчовината, горска ягода плод, малина плод, риган. Тук съм ви дала грамажите. Всичко това се прави на билкова смес и се съхранява в книжен или платнян плик. Всички плодове е важно да бъдат сушени. Шипката плод, преди да се използва, трябва да се накисне от вечерта в студена вода, за да се извлекат пълноценно нейните витамини. Използва се шипковата вода заедно с плодовете за приготвянето на чая. Как се приготвя? Вземате 2 супени лъжици от сместа и заливате с кипящата шипкова вода заедно с плодовете, като се оставя да изстине за половин час. Приема се като вода през целия ден и може леко да се подслади с пчелен натурален мед. Лечителите знахарите препоръчват приема на овесено мляко в края на деня преди лягане. С пожелание за дълъг живот и пълноценно здраве от мен, Елеонора Недялкова, позната като графиня Джушерки, лечителката-знахарка. Пазете се и бъдете здрави!